Как се казваш и от колко време си в компания LinkedIn? Казвам се Петър Господарски, вече 5 години съм част от екипа на завода за производство на ПВЦ профили. На каква позиция стартира? Започнах като оператор на паковъчна машина. Развитието ми беше бързо, защото забелязаха моите качества. Направих стъпка нагоре и взех позиция отчетник. А в момента си? Към момента работя като машинен оператор екстрадерист. Това е специфична професия, за която преминах във ведето обучение в компанията. Воден от такив специалист. Какво те мотивира да идваш желание на работа? Работата ми е разнообразна и ме държи ангажиран. Всеки ден има различни казуси, чрез които надграждам постоянно знанията и уменията си. А какво би казал за екипа си? Екипът ми е сравнително млад и ентусиазиран, работим заедно с много енергия и настроение. Кое е най-ценното, което ти дава компанията? За мен най-важното е, че компанията осигурява стабилна среда с неограничени възможности за развитие. Какви възможности виждаш за младите хора в LinkedIn? Тук младите получават поле за изява, където могат да учат да се адаптират и да растат професионално.